Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Скъпи брати и сестри, намираме се в град Виляркайо, Испания, район Бургос. Елхамдулилlah, с позволението на Аллах Теала от 3 години тук имаме действащ месджид, имам на който е Кемал Ходжа до мен и ръководството с всички тези братя сме заедно в момента. Този месджид е под наем и вече дойде време да имаме наше место, наш месджид, да не плащаме наем. За това нещо тук в момента се намираме на едно от подходящо место, което е 2 етажа с 2 отделни входа за мъже, за жени. Ще има и Коран курс, иншалла. Така че обявяваме стартирането на една благотворителна кампания за набиране на средства за закупуване на това място, да учредим заедно този вакъф, иншаллах, да бъде садака за нас, за нашите деца, за нашите семейства и иншаллах вярвам, че този вакъф ще продължи и след нас. И когато си заминеме от дунята, ние ще продължим да печелиме селап по тази линия. Нашата книга с дела може и да бъде затворена, но по тази линия ще продължим, иншалла, да получаваме селап, когато учредим заедно този вакъф, иншалла. Знаете хадиса, в който Мухаммед алейхиссалату вассалям казва, че който построи заради Аллах субханаху ва та'аля джамия, дори да е с големината на едно птиче гнездо, Аллах Теала му дава на този човек дворец, замък в дженнета. Водейки се от нашите принципи на исляма, ние желаем да направим едно място за намаз, за Коран курс, за сухбет, за срещи, за лекции, за насихати, където хем ние да се събираме, хем нашите сестри и съпруги, хем нашите дъщери и момчета, иншалла. Така че, скъпи братя, нека всеки, който иска да помогне. Цифрата не е голяма, ще я споделим и не е по-късно в видеото. Заедно можем да постигнем това нещо и да имаме един наш месджид, едно наше място с позволението на Аллах субханаху ва та'аля. Тези хора до мен може на 100% да им вярвате, да се свържете с тях, да помогнете тази кампания, защото те са първите, които отделиха от собствените си средства и започнаха кампанията и вече са събрали една част от средствата. 24 часа, 7 дена в седмицата, те мислят за това нещо и заедно можем да го постигнем, иншалла. Аллах да е доволен от всеки един, Аллах да отреди благодат, берекет и иншалла при следващото ми посещение да бъдем не под наем, а да бъдем вече в наше място, в наш вакъф с позволението на Аллах субханаху ва та'аля. Аллах да е доволен от всички.